честито. Честито на всички в Пловдив, на честито на България. Огромно призвание за нашата страна и огромна възможност да популяризираме българската култура чрез кандидатурата на Пловдив и вече номинацията на Пловдив за културна столица на Европа. Потенциала, който събирахме и изграждахме в Пловдив през последните години, се материализира в това решение. Това е една възможност, която възможност Пловдив ще използва по най-добрия начин да представи България. Ние ще използваме целият потенциал на страната в партньорство с всички градове, с Министерство на културата, с всички държавни и обществени институции, за да се представим по най-добрия начин. Голяма част от програмата на Пловдив за културна столица, която попадна и в апликационната форма, е в ход на изпълнение. Ние започнахме работа по тази програма далеч още преди да чуем номинацията, тъй като за Пловдив развитието чрез култура е един от ключовите моменти за развитие на града в следващите 15-20 и повече години. Проекти като квартал Капана, проекти като Площад Централен, проекти като Нова художествена галерия, проекти като коритото на река Марица и неговото социализиране са проекти, които са застъпени в дългосрочната стратегия на Пловдив. Бюджетът, с който Пловдив кандидатства, именно 34 милиона евро, е един бюджет, който е минималното, което град Пловдив ще вложи в следващите години в развитието и своята промяна чрез култура. Смятаме, че проектите, които ще реализираме, ще бъдат далеч над тази стойност, като естествено тук изказваме голяма благодарност и на Министерство на културата и на Министерски съвет за средствата, които бяха отпуснати за кандидатурата на Пловдив в размер на 20 милиона. Бюджета, който ще получим от Европейската комисия в размер на 3 милиона лева. Останалите средства ще бъдат добавени от местния бюджет, от общи ко-продукции с различни институции. Така че формирания бюджет плюс капиталовата програма, която ще бъде от община Пловдив, ще надмине тези очаквани 34 милиона. Амбициите са ни много големи. Амбициите са ни Пловдив да защити достойно името на България в Европа. Амбициите са ни Пловдив да бъде един мост между обмяна, културния обмен между България и Европа. Амбициите са ни да променим нашия град. Така че честито още им път, аз просто ще съм много развълнуван от това, което се случи. Не съм много изстрадан с много работа. Екипа, който формирахме през всичките тези години, работи, положи огромни усилия. За нас бе много важно да си представим добре в този формат. Естествено, благодарим на всички градове за конкурентната среда, която създадохме и за конкурентното отношение и доброто отношение, което успяхме да запазим не само до момента, в който чухме името на Пловдив от устата на Стив Грина и след това. Тези партньорски отношения са много важни за нашата успешна кандидатура. Пловдив възнамерява през следващите години да ежегодно да провежда общи събития с всички градове, които стигнаха до финалния кръг, но не само те, с градове, които изобщо заявиха участието си. Говоря за първите 8 града в началото, в които включваме Бургас и Шумен и Русе. Смятаме, че само с изпълване на съдържание на слогана заедно, който е слоган, който Пловдив избрал в тази кандидатура, ще можем да представим по най-добрия начин България в този престижен конкурс. Както чухме, и това е и последната година, 2019 година, ще бъде последната година за конкурса в този формат, в който го познаваме сега. Амбициите на Пловдив са, освен промяна на града чрез култура, то амбициите на Пловдив са и увеличаване на туристопотока в града, увеличаване на разпознаваемостта на град Пловдив, увеличаване и на процента туристи, посетители на България, които са свързани пряко с културните маршрути на страната. Знаете, че в настоящия момент общия поток от чуждестранни туристи в България, които са пряко свързани с културния туризъм, е около между 2-2,5%, което е изключително ниско число за България като цяло. Формати като Европейска столица на културата дават възможност този процент да бъде увеличен, да бъде развита България като по-популярна дестинация за културен туризъм. Очакванията на град Пловдив са през 2019 година Пловдив да посрещне 3 милиона посетители. Това е амбициозна задача. От данните към настоящия момент са около 6 до 800 хиляди посетители на година, което означава, че задачата е амбициозна, но не неизпълнима. Благодаря.